Първото време за губене. Състезание с кауза на река Марица в Пловдив. Аз съм от рибарите, които практикуват единствено и само в пани пусни. Сом рекордьор от Искър. И риболов по фиордите на Норвегия. Време за Върица с адреналин и незабравими преживявания. Събота по БНТ 2. Този град в североизточна България успял да се съхрани през въртопа на промените. Запазило е вековната история, културата и автентичния си дух като безценен шанс за бъдещето. Тук можете да се върнете в средновековното минало на крепостта Мисионис. Тук диша атмосферата на Възраждането, а прочутият панаир е открил новото си лице. Гледайте номер 1 туризма. Живите традиции на Търговище в неделя от 11:30 по БНТ 2. В Долни Раковец, своеобразната столица на чесъна в югозападна България, ще правим туршия и традиционни ястия с популярния зеленчук. Ще надникнем в тайните при приготвянето на местната клинчурба и ще видим по какво се различава кавармата, приготвяна в селото, от останалите населени места в Радомирско. Гледайте край селската печка на 9 ноември, неделя от 12:45 по БНТ 2. Те избраха пътя на борбата. Христо Матов, идеолог на освободителното движение на българите в Македония. Милан Матов, участник в Илинденско-Преображенското въстание и в Балканските войни. Достойни българи, отдадени на великата кауза за национално обединение. Не пропускайте Матовият род. Неделя от 18:45 по БНТ 2.